Здравейте от Hellbook. Аз съм Иван. Днес ще ви покажем как да сменяте темата на вашият Sony Ericsson S1 Neptune. Днес ще го разгледаме на W395. Отиваме в меню и посочваме към Settings, или ако телефонът ви е преведен на български, настройки. Натискаме Select или Избери. Натискаме бутонът надясно два пъти. Веднъж надолу. Както виждате, теми. Въведените теми за жалост са 5. Не могат да се качват повече теми на S1 Neptune телефоните, но темите им не са лоши, да ви кажа честно, тези, които са вградили. Всичките теми, които присъстват в W395, присъстват и във всички останали телефони, освен Jet и CityBeat. Всяка тема, единственото нещо, което е различно на всяка тема е, че балончето под иконата на менюто е различно. И това беше. Благодарим ви, че гледахте. Но докато също така гледате, може да ви представим и камерата.